искам да започваме преди всичко. Господин Гърдев да връчи членската карта на господин Пламен Бачков, нов наш член. Нека снимката, натам е снимката. Изключително ми е приятно да се почне това мероприятие с такъв хубав пол. Увеличаваме нашите членове, на което разбира се е оценка за нашата работа. И на нашите координатори, и на координатора на Йона. И наистина изключително съм радостен да бъда във вашата компания, да бъда с вас и точно с такъв хубав повод. Пожелавам успех на нашия нов член, както и на абсолютно всички вас. И за мен ще бъде изключително удоволствие да отговоря на всички ваши въпроси, които съм сигурен, че ще бъдат много, тъй като виждам, че залата е пълна догоре. Затова наистина приятна вечер и тук съм след вас. С най-голямо удоволствие се радвам да започнем по този хубав повод и по този хубав начин нашето събитие. Аз презентирах господин Гърдев в нашите вайбер групи и в нашите чатове. Има ли нужда да споменавам, че това е нашия международен експерт и цялата партия се съобразява с мнението и съветите на господин Гърдев във връзка с международната политика. Разбрахме се. Така, дискусията е отворена, свободна. Моля никой да не се притеснява да задава своите въпроси. Давам думата на Веселин Николов, той ще каже няколко думи. Може би да започнем с въпрос. Кажи една тема, Весо, която да... Аз първо да опитам това, което видях само преди 2 часа, нали, преди международните въпроси, че ДПС Богдан ще иска облагане на изборите. Мисля, вашия коментар за това нещо. И имаше намек за това, че в смесените райони се подготвят протести. То пак има връзка и с международната ситуация, най-малкото в района на Балканите. Абе, вижте. Това, което става в ДПС, това е въпрос, естествено, на нейната партия. Аз мога да ви кажа нашата позиция, когато получихме мандат за съставяне на правителство. И аз тогава бях в преговорния екип. Ние това, което направихме и което обещахме, го изпълнихме. Именно, че тези преговори ще бъдат абсолютно видни за цялото българско общество. Направихме го по телевизиите, абсолютно всички срещи бяха видими. Защо го казвам? Защото, ако си спомните, ние направихме една формула, която беше още преди да получим мандат за съставяне на правителство. И тогава казахме, че единственият изход от тази ситуация, която нали, към момента, това е експертно правителство, без ярки политически партийни фигури, с ясен мандат, с точно определени цели за един кратък срок в началото. И виждаме, че това, и това го казвам още преди парламентарната криза, преди кризата в ДПС, преди всичките тези неща, които се случиха нали, с мандата на ГЕРБ. Така че тази формула е виждаме, че в момента е препозната от абсолютно всички останали партии. И тогава, отговор на вашия въпрос, ние се срещнахме с ДПС Доган. Това беше срещата, на която ние организирахме, на която тази част от ДПС беше покана. От тук нататък. Какво става тази партия? По какъв начин е този разкол? Какви удари под молни имат там вътре помежду си? Това не е работа на има такъв народ. Ние сме предложили формулата. Тя беше припозната от абсолютно всички партии. Вижте какво говори Бойко Борисов в момента. Ние имаме ясна и точна програма. Всеки, който е съгласен с тази програма и който ще ни подкрепи в тези цели приоритети, с него ще водим преговори. Дали ще искат касиране на изборите? Ще искат отлагане на изборите. Това е въпрос към Централната избирателна комисия, към съда и изобщо това нас не ни засяга. Нас не интересува нашето предложение, нашата формула за правителство, приоритетите, които сме изложили и оттам нататък водим преговори съобразно, естествено, нали, много е важно изборния резултат. Кои партии ще влязат, какъв начин. Така че това е отговор. Ние становище по тези вътрешни крамоли вътре в ДПС
Независимо. Заповядайте, господин. Политика, чия страна се взима от Украйна, Русия? Ще отговоря много ясно точно. Тъй като както ме представи Ники, аз съм международен секретар на партията. Бил съм председател на комисията по външна политика. А също така е ръководител на нашата делегация на България в Съвета на Европа. Позицията на Има такъв народ към конфликта, към войната в Украйна е ясна. Първото, което е, ние спазваме всички решения на ООН. Организацията на Обединените нации има ясно становище. Ние спазваме всички решения на Европейския съюз. Фактически, кои са най-важните там, а именно санкционните режими. България подкрепя санкциите, наложени във връзка с спирането на тази война. Третото, което е, ние изпълняваме своите съюзнически задължения към НАТО. Но това, което е нашата позиция като партия, вътре в самите комисии, когато ставаше въпрос, оказана политическа, финансова и с военно-технически, не военно, военно-технически средства помощ на Украйна. Но когато става дума за това да се дадат сериозни въоръжения, които са ключови и важни за отбраната на България, ние сме против. Тези големите и тежките системи, за които абсолютно, които са абсолютно необходими за защитата на българската териториална цялост, начало, това гледаме, те могат да бъдат предоставени след като на тяхно място дойдат нови други системи. Не трябва да решаваме сигурността на България и в един момент България да загуби едва ли не всички тези сложни системи. Говорим за С-300, говорим за самолетите, без да бъде война. Ние не можем да се обезоръжим по този начин. Второто, което е много важно, нашата партия е категорично против изпращането на български военнослужащи от тази война. Ние държим на това. Третото, което и съм го формулирал също доста конкретно, България не трябва да участва в никакви самостоятелни коалиции на държави, желаещи групи, на френския президент, предложението на Макрон да се изпраща там войски и така нататък. Ние трябва да държим решенията от тази война да бъдат основно взимани от Европейския съюз, съюзите, в които членуваме. И НАТО, защото България, ако участват някакви такива локални предложения на този президент, на този президент, България се лишава от защитата на целия съюз. Защото в един момент може да го кажеш така, че тази група на желаещите да затъне във войната и основните държави, които са най-мощни, Съединените щати, да кажат, а ние нямаме отношение към това. Не взимате някакви решения самостоятелно с някой си там. Нали разбирате, нашата логика е изцяло с българския национален интерес, спазваме международните решения на държавна организация, включително ООН, Европейския съюз, но с оглед на това, аз съм казал в предаванията, България е много близо до конфликта, само на 300 км. А господин Макрон, много лесно, 2500 км от брега на Сена, нали, да разглежда така фриволно. Ние тук сме, в този регион, ще продължаваме да живеем тук с тези народи. Най-важното, което е, България е основната задача на нашата партия, защитата на българския национален интерес. А финансите, кой ми определя, че им подпомагаме така? Ние тук гладуваме, а се отделят някакви парици. Кой решава какви пари да се дават там? Пак ли НАТО? Много въпрос и веднага ви казваме нашата позиция, нашия отговор. Защото вие визирате една среща, където отиде служебният премиер Павчев, където там бяха определени едни милиони, които трябва да бъдат предоставени на Украйна. Ние поставяхме въпроса по този много ясен начин. Откъде ще дойдат парите? Всяка държава ще отделя от бюджета си, което е друго. Нали? Или ще се тегли дълг, което е друго. Или ще се съкращават средствата от програмите на Европейския съюз за регионите, за подпомагане на бизнеса, за кохезионната политика. За сметка, нали, на тези нови отбранителни разходи. Много ясно се поставили тези въпроси.
и в парламента, и в питането към министър-председател, и да го замазват, нали, с така някакво общо решение. Решенията в НАТО са само с единодушие, уважаеми дами и господа. Една държава, най-малката, тежестта е същия, както на Съединените щати, на Великобритания, на Германия, на Франция. Затова ние поставяме въпроса преди да се вземе това решение, откъде ще дойдат парите, дали от нашия бюджет. Аз спомням много добре, когато се случи на това решение, как директно поставяхме въпроса и господин Тошко Йорданов, и аз от предаванията, тази помощ еднократна ли ще бъде? Или ще бъде продължение на 5 години и всеки един, всяка една година, нали ще така? Как ще се разпределят пари? Директно ще се дава кеш, нали, на Киев или ще бъде през обща структура на НАТО, която ще определя къде ще отидат парите, защото има много големи съмнения. И Съединените щати този въпрос също се обсъжда в Конгреса, а че има голяма корупция в Украина. И че тези пари отиват в частни джобове. Абсолютно. Ето ги нашите ясни, конкретни въпроси. Аз мисля, че те са и ваши въпроси, защото виждам, че ви ги задавате. Абсолютно. И ние ще продължаваме да ги задаваме. По линия на тази помощ, даже ток изнасяме за Украина, дали го плащат? Вчера този ден е завтра. Ток се изнася. Да ви кажа честно, аз не знам как става това. Това е ефтиния. Да, ето. Разбира се, той е по-шумен. Да, защото ние от фотоволтаиците плащаме малко по-шумен. Ами, мили приятели, аз не знам как става това, при положение, че ние нямаме връзка директно, нали, с електрическата система на Украина. Е, през съвсем. Как точно се случва, много не ми е много. Защо? Ево, може би според мен не става точно. Защо? През много ли ще отива през Украина? Не, активно. Ние не сме свързани с тях и точно заради това, както и колегата, нали, става, нали, зададе въпрос, според мен става дума за някаква слаб сделка. Ние пращаме ток на Румъния, Румъния от тях... Може, да, става дума, че имаме кръг. Да. Така че това е така, още също така не изяснен въпрос, но... Сега, Украина има изобилие на ток, защото там с войната икономиката спря. И изведнъж се получи огромен, нали, такъв много производство. Аз спомням в началото, нали, на войната, те искат да изнасят към нас и ние да го купуваме. Сега това, което се случва, е една голяма опасност, понеже Русия започне да нанася удари по енергийната система на страната. Тези хора да нямат необходимото количество електроенергия за зимата. Това е по-студено. Така че, ако наистина се получи един такъв срив в тяхната енергийна система, аз смятам, че България на базата на тези международни договори, сега не може да оставим градското, смисъл, цивилното население да страда. Това е ясно. Ще им помагаме. Ще помагаме, ако има, нали, такъв срив на системата. Ние сме хора. И там обаче е помагане с по-евтин има... ток, а за нас е по-скъпия ток. Ама, за това говорим. Нека да видим сделката, защото аз не съм идеал. Сделките са такива, че ние винаги сме готови с това. Аз си обещавам, както по другите въпроси, които задавате за парите. Да, но се борим за това, нали така? Значи ние ще го задаваме този въпрос, на какъв цена, дали това е... Дали е така, защото такъв договор още не съм идеал. Не сме идеал, говори се. Но понеже ми питате за позицията на партията, най-важното, което е да не страдат цивилните хора. Господин Гърдов, мога ли да ви питам нещо? Разбира се. Най-вероятно сме събрали, защото предстоят избори. Аз ви предлагам да оставим това кой ток и така нататък. Лично към вас имам питане. Позицията за Украина, експонирана върху нашата народна психология, позицията за Украина, но придружена с един добър акт, исторически или социален анализ, няма ли да е по-добре за нашата партия повече хора да спечели? Говори за изборите само. Основната цел, как да направим така, че повече хора да пуснат нашата бюлетина? Мисля, че позицията за Украина трябва да е по-ясна и недвусмислена. Всичко, което казахте, това е така. Разбира се, че ние не можем да излезем от рамките на Европейския съюз и на НАТО.
Но ще ми се да имат по-сериозна реакция срещу някакви малоумници, а те наистина според мен са малоумници в Западна Европа, защото те не са преживели война и не знаят какво значи преди 70 години 70 милиона жертви да останат. Това не го знаят. Всякакви тапанари си говорят за ограничена ядрена война, за някакви такива, за нещо. Питането ми. Не знам какво значи по-ясна позиция. Предполагам, че вие като човек навали споделяте всичко, всички директиви, които се спускат от Брюксел и НАТО. Като политик, като ръководител, разбира се, че трябва да ги защитавате. Но ми се ще да се демонстрира по-ясна позиция спрямо Украина. И това мисля, че кореспондира с народопсихологията на българи. Ето, българина веднага пита, що е ефтин тока за тях. По-добре от мен, знаете, нивото на корупция в Украина. И че дадения 2 лева за този, който ушки му умира, не се знаят къде отива. Това ми е питането. Имам още един въпрос, който ми се ще да го дискутираме. Мисля, че е нетък на партията, е, че гласно не подкрепя добрите инициативи в страната, от когото и да са. От когото и да са. Това подкрепата, обществената подкрепа, това ще намали напрежението, че тия са ни врагове. Аз ще ви дам един пример, защо смятам така. Възможно е да не съм прав. Но какво днеска ми направи впечатление? Този, който е най-черният в момента, Пеевски, днеска има един сигнал, дали е пуснал или някакво съобщение за случая с прокурорския син в Перник, тето го пуснах. Много остър текст, много на место направен. Какви са подбудите, нас не ни интересува. Обаче факт е факт. Този човек смятаме го за бандит. Да, аз едно време познавам Майкъл. Но това е едно добро дело. Не виждам политическото пространство друг да се застъпи, друг да каже, абе как на този бандит да го пусне. Ето, една добра дума. Този не се знае какво открадна, но едно добро дело. Това мисля, че ще спечели симпатията на много хора. Пак говоря за изборите. Да, благодаря за въпросите, вашето мнение. Разбира се, не сме предизвана кампания. Затова е тук изсъбирането и всяка една дума и позиция, се гледа от всички, е много важно. Само да ви прекъсна, извинявайте, поне съм глуповат, че ще си забравя мисълта. Правили ли сте проучване? Каква е характеристиката на вашите членове, на партийните членове? Надали сте правили такова проучване? Според мен, симпатизантите и членовете на вашата партия са хора на средното интелектуално ниво. Да, всички избори имат. Смятам, че как е гласува градско население, средно образование, висше. Много важно е за ръководството да се водят тези дискусии, защото не се знае откъде ще скочи заек. Като идея, като подкрепа, като хрумване. Мисля, че вашата партия, членовете са на висок ниво. Абсолютно така е и всичките ми срещи, аз правя остри избори, защото бях кандидат за мен. И затова имаме и такива отворени групи. И тук хората, които са на масата, много активна в групите. Виждам и вашата страна, всичко се чете, абсолютно бъдете сигурни. И всички ваши предложения, естествено, че се учите, защото фактически не сме ваши изразители. Не сме нас приятели. Които си правят собствена политика. Отговорът на вашите два въпроса съвсем кратко. Не с всичко, което се предлага, сме съгласни. Напротив, което даже ви казвам в това, има един нов пакет на санкции,
който е 16 и който се подготвя в момента от Европейски съюз, за който моля ви се сложи, значи трябва да бъде прекратен Турски поток. И ние сме против. Защото края краищата господин Ербоган, това като му бъде предложено, той грам няма изобщо да го погледне. Аз мога да ви кажа още от сега как ще реагира той президент на Турция. Аз не съм в Европейски съюз, това мен не ме касае. Коя е следващата държава, която е член? Гърция, България, Така. И тук нищо против. Защо? Миналата седмица бях нова телевизия, там го обясних и защо искаме и фактически насрочване на Консултативен съвет по национална сигурност. Войната ескалира, дами и господа. Става все по-жесточено. Нищо чудно в един момент да се случи така, а че Русия да затвори доставките за газ, да затвори доставките за ядрено гориво и България има три източника на енергия. Газ, ние нямаме собствени заходища и залежи. Така. АЕЦ-а работи с руско гориво. Водещия, може да го знаете, Любо Огнянов ме репликира, а ние сега внасяме вече американско гориво. Добре, обаче... Да, още не е работи. Обаче, като изгърми един агрегат, да видим как Westinghouse ще го произведе. То не е само въпрос за горивото. Нали, всяка кола се чупи, това също. И остава единствения източник, това е въглищата. И за какво затваряме тези централи точно сега? Нека да видим как се развие. Тисна ли заричам? И за това отговор на въпроса, ние към тези, нали, позицията за Украина не сме съгласни с всички предложения, които не са разгледани с български интерес. Афиширайте го, афиширайте го ясно и гръмко. Аз мисля, че това несъгласие ще спечели симпатия на много хора. Казвам го пред вас. Да, давах и пример с предаването, което бях миналата събота. Изложих нашата позиция за войната в Украина. Съобразно, тя е балансирана и същевременно ние не се върваме наши интереси. Ако нещо не е ясно в тях, ще отговоря на вашите въпроси. Но понеже вие предложихте нещо, кажете вие какво ви кажем. Дайте ли някакво ваше предложение по тази тема. Така че наистина отворени сме, ако имате вие някакво предложение, което на ни да бъде представено на избирателите, заповядайте. Не, аз не съм толкова грамотен, за да имам предложение, но... Ставяме в неудобно положение. Всички. Разбира се, че това анализ в Украина трябва да се почне от 14 години. Нали, тогава, когато Европа си затвори очите за ставащото в тези региони. Така е, обаче да ви кажа, ние тогава не бяхме. Нямаше така. Ние не сме в състояние да даваме оценки за събития, които са случили преди нашето съществуване, защото веднага ще ви кажа, нали, ти защо говориш? Вие тогава не бяхте политици и стара. Относно, нали, оценка историческа за тази война, нека да я дават историците. Ние се намираме в момента в българския парламент, в момента, в който сме влезли. Пред нас стоят тези важни задачи и решения, които трябва да вземем, казах нашата позиция, нали, много ясно. От българския национален интерес. Войници в Украина не. Участие пряко на българската армия в един конфликт, в една война, която край на краищата не е наша. Не. Разоръжаване на българската армия под претекст, че трябва да помогнем с всичко необходимо, нали, на една друга война и ние да оставим абсолютно всичко отгоре, но в най-бедната страна в Европа, без необходимите средства за превъоръжаване, с блокирани и изядени пари от тези всичките, които проляха преди това. Защото да продължаваме, България имаше най-силната армия на Балканите. Знаете ли кой ми го каза? Казва ми го американският посланник Яро Мустафа. Господин Гърбер, вие имате най-силната армия, в момента нямате една бойна група. Казвам нещо от кухнята. Ние ще ви дадем въоръжение, за да ги направете една. Тези всичките 2500 танка, даже мисля, че 3
Тези всичките, които бяха 250 бони самолет, бяха продадени. Идеята беше тези пари да направят една малка модерна армия и от това остана само малка. Да. Само всичките тези бяха преди нас. Само че политиците се направиха сега, че ние не сме били тогава. Няма политици, има джендъри. Ние не сме били тогава. И затова нали, нашата оценка и критика ще бъде насочена точно към това. След като се настави в това положение, където наистина няма пари, а трябва скоростно да се превъоръжим, ние гледаме и имаме отношение към това, което имаме в момента. България не може да си позволи да купува нови такива системи, без да бъдат заместени. Ето, нали е. На втория ви въпрос. Има един принцип политика. Не подкрепиш предложение на чужди бази. Защото те си чужди. Но има един друг принцип. А че може да изразиш принцип на подкрепа за позиция. За позиция. Да го кажа по-ясно. Вие казахте нали, за този случай за сина на пермишкия прокурор. Пеевски е направил изявление за този случай. Това си е работа нали, на ДПС Пеевски. Ние обаче можем да ще вземем позиция принципно по въпроса за покриването на синовете или там дъщерите. Да, благодаря ти. Така, искам ти благодаря. Не е ясно. Да, ясно ми, аз затова ви казах, че разсъждавам като лаик. Ако партията излезе с подобна декларация, след като излезе този материал, да го наречем на Пеевски, който и да е той. Персоната изобщо не ме интересува. Но аз мисля, че ако се излезе с подобно становище, след дъжка чулк. Много по-ефектно е да се каже, ето, независимо бандит крадец, но поне доколкото по диагонал прочетах материала, сега дали е точно така, дали някой си е добавил нещо, но ми направи впечатление. Ако има подкрепа от партията, също ще ми направи впечатление. Ще ми направи впечатление на мене, на още няколко. Нали пак, моите разсъждения са на тема избори. Колега, мисля, че той, когато гръмна скандала преди година и половина, мисля, че нашия лидер Слави Трифонов успя да вземе така позиция там от личния профил. Трябва да проверим, ако не се лъжа, но съм почти сигурен в това, което беше, когато първото му задържане на това момче на тази отрепка. Просто, може да сме били в кампания, но мисля, че своевременно реагира господин Трифонов. Че отговорихте. Интересна факта ще говорим. Прокуратурата го познаха. Когато се разгоря с към момента. Ама вие как се представяте сега в предизборна кампания и ние казваме браво на Делян Пеевски, той е върхът. Е, не на него. Че се прави неинтересен, защото е в избори. Хубава работа. Това малко се не знам. Да, ме. Аз имам едно питане, тъй като съм много трябва всички, моля ви, дежурен на работа. Каквото ви даде да? По отношение на нарастващия евроскептицизъм, господин Гърдев, ме интересува. Аз специално съм от Казанлък, вече 25 години в София съвърших и работя. Тук се създава семейството, но много все повече така мои приятели, съученици от региона, включително такива фермери, които са занимават с животновъдство, се опитват да ни оборват и не можем да и обясним истинските ползи от пълноправното българско еврочленство вече толкова много години. И тъй като следя изкъсо и всички така изследвания, които правят и анализатори нали, от вашия ранг и други, има така достатъчно специализирани предавания, които правят съпоставки правилно с френските фермери, с испански, германски. Защо се получава така? Като още изначално в нашия дълго Евросъюз се е случило този пропуск да нямаме еднаква съпоставка и дотации, включително нали, дори и елементарния принос, полските ябълки, които наводяват Кауфланд на безценица и нашите. И това да подлежи ли на корекции и предоговаряне, тъй като ние си оставим най-бедната държава в Съюза, а същевременно богатите и развити държави продължават да се развиват своето и земеделие, и животновътство, и супер несправедливо на тази земя, този земен рай, тази бедна земя тук, ние да не можем да се развиваме собствените производства. Това наистина касае милиони. Отговарям конкретно на точно вашето. Това, че европейското членство не се усеща толкова видимо сред хората, се дължи на следващите цифри.
бюджета на Европейския съюз. По-сложен термин, многогодишна финансова рамка. Кога е пари, които се отделят тези 7 години, всяка една държава членка. България усвоила средно между 42 и 46%. Литва, Латвия, Естония са на 92, има даже по 98. Хърватия е на 88. Всичките останали две държави, които също са най-нуждаещи, те са над 60. Отговорът е, значи тези управляващи, които бяха до сега, никой не им търси сметка и всички тези въпроси трябва да зададат всеки ден. Защо усвоявате под 50% от пари, които са наши? Ходят до вода, до колената, вода и се жават. Много ясен отговор. Европа отпуска страшно много пари. Няма нито един съюз в света, може да проверите, който да дава пари без лихва, без заем. Нищо. Абсолютно нищо. Няма Евразийски съюз, няма Китай, няма Русия, няма никой. Те се бият със зъби и ногти от влязто на Европейски съюз. Защото парите са безплатни. И ние фанахме последния вагон. Въпросът е, защо до сегашните управляващи, аз знам защо. Защо? Свалиха толкова нисък процент от усвояемостта, защото искат да минат само през техни фирми. А те нямат капацитет, защото са идеални лихви. Това по-добре другите да не получат, а да получат само моите. Не, най-таква е логиката. Защото ако получат, ще направят партия, ще ме свалят. Ще направят хората, ще започнат да виждате, че край на краищата някой прави някакво нещо за тях. От това е. Отговор е едно. И правим за нали ти първо не. За ябълки и за селското стопанство. Защото при предишната многогодишна финансова рамка, пари, както си говорим, този, който отиде да ги договаря, беше Бойко Борисов. Тогава се спомням, че ставаме покрай за първи път в неговото шоу. И точно този въпрос ми зададе. А вика господин Гръдев, той отиде там, пи едно кафе с австрийския канцлер и се върна. Полша. Винаги задължително държи Европейски съюз до 3,5, минали път до 1,5 през нощта. Докато не получи всички пари, които са най-важните за тяхното замедение. Не разписах тецовите до 48. А наши, това тецовите да. А наши отиде, пи кафе и се съгласи на всичко, което, което му беше дадено. Искате ли цифри? Този нашия се върна с 23 милиарда. Така, Гърция се върна с 208. Румъния се върна с 89. Заради това Полша, замеделие, ябълки, животновътство, защото този няма натиск от България. Обществото не го интересува, те не се интересуват външна политика. Даже казват, това е много готино, аз съм много върха, защото не се интересуват външна политика. А всъщност там са парите. Разбирате ли, отивате и се борите за вашата заплата 7 години, за следващите 7 години. И той се съгласи на всичко. Ние това ще го променим. Следващата заплата е започва от февруари 2005 година да се обсъжда. Ето имаме депутат и ние с ваша помощ, ако сме с по-голяма сила в парламента, всичките тези въпроси ние ще ги променим. Защо е малко усвояване? Защо не се води битка до последно за нашите най-основни приоритети? Земеделие, селско стопанство, животновътство, енергетика. Защо се връща с парите, които само нали, те са доволили да ти представят? Защо не взе повече? Служебно. Да. И ето тези въпроси, аз мисля, че имаме ли шанс? Благодаря за въпросите. Според вас, управляващите са направили така от корист или от глупост? Аз обясних преди малко. Аз обясних преди малко. Цялата философия на ГЕРБ беше и на ДПС вече е видна, парите да минават през техни фирми, то даже през конкретни хора, които даже не и за партията, а за тях лично. И затова в момента службата за борба с измамите в Европейския съюз, Евросредства, се нарича ОЛАФ. Тя води производство за това, че един лидер на партия се е направил къщи за гости с европейски пари, само че там няма нито един гост, освен неговите роднини. И защо така се получава? Защо е прекарано минерална там
тръбопровод от Сандански вода през неговата къща за гости. Като това е ресурс, който е на всички. Минералната вода нямаш право да пипаш. Ето. Това е отговорът. Защо е толкова нисък процент на усвояване? Първо, защото българите не се интересуват от външна политика, страшно просто се е Саши. Оттам те не го разбират. Оттам те си казват Европа е лоша. Оттам те си казват не толкова пари са ни дали. А също не е така. Заповядайте. Имаме ли тесен специалист в енергетиката? При нас ли? Да. Да. Който да натисне тези фотоволтаици, тези ветрогенератори и всичко, тия частни вецове и така нататък, които подписват договори за 50, 60, 70 стотинки на киловат, което означава, че така им ги изкупуват. А защо? В смисъл, видите ли, изкупуването е естествено. Защото нагласът от до година да минеме на свободния пазар не е като битови абонати. Това означава, че вече няма да сме на 18 стотинки, а отиваме на левче. За да имаме има партия в този парламент, който да е направил това, което направихме ние за енергетиката. Значи аз мисля, че само то от... Не. Това, което постоянно ме питат и всички наши лидери, защо направихте това последния ден? Защото ние сме поели ангажимент към те хора, още самото ни създаване. Дали имаме експерти по енергетика? Да ви отговоря, ние не само имаме експерти, ние имаме министър и цяло министерство. Отговор е ясен. Така че имаме всичко. И воля имаме да отстояваме на интересни ангажименти, които сме поели пред хората. Аз лично съм бил на всяка една кампания, в Стара Загора, на всяка. И там са изместени координатори. Много добре знам какви са въпросите. Какви цени изкупуват от тези неща? Каквито ни се дават нашите симпатизанти и хората по принцип на там. И както виждате, ние сме единствената партия, която се получи на това. Не към нас въпросите, моля. Въпросите към ГЕРБ, които бяха на нашата... Не, сега не сме в предизборна. Значи, говориме да почнем да се занимаваме и с това нещо и търсиме на тия хора... Ние не сме спирали. Димите, може ли аз да допълна нещо? Да, бе. Преди 5 минути говорих с господин Вало Лодчев. Така? Миналата седмица изготвих писмо с испанците от ВОКС до Урсула фон дер Лайн, в което иска предоговаряне на зелената сделка. Мисля, че ние каквото сме поели в тази насока, го правим. Дали ще бъде оговорено там и дали ние, все пак той е представител в Европейския парламент, не е държавата. Да. Но дали ще бъде поискано. Също така господин Борчев не ще избран, ще получи като заместник-председател на... Как вече се водеше мите? Делегацията на Европейския съюз по отношение на Македония, която ще приемаме. Той ще е заместник председател. Да, много заместник председатели, ама това... Той е една жена карпатска съпрома. Да, това е та тема. Има ли въпроси? Коя правите, която представим, нали? Какво става в момента? Мисля, че отговорих на въпроса дали искаме да направим нещо в тази насока. Искаме. Аз имам два въпроса. Да. От Украина да минаме към Израел и добре Хамас и Хизбула. Преди да почне военния конфликт с Хамас, Израел и Хамас са били пред подписване на споразумението. Така да подпише споразумението и знаем какво се случи, нападението и така е край на споразумението. Сега разбирам се, че този, който го убиха, ръководител на Хизбула, Те на два трябва да го убиха, на Хамас. Да, но писмо този, който сега го убиха, е искал да сключи споразумение с Израел. Така да сключи споразумението с Израел и той бил убит. Според мен това не са случайни неща. И въпросът ми е кой е истински поводител на този конфликт? При положение, че Израел има едно от най-силните разузнавания в света, тоест, според мен, аз се съмнявам, че Израел ме не знае, че ще бъде тази операция в пустинята, че ще бъде направена.
Тоест тази операция знаем ли изяло ще бъде направена или просто е повод на Израел да започнат тези операции. Факт е, че Израел ликвидира, може би ще продължи да ликвидира ръководители на тези групировки, доказва, че това много сигурно да знае. Тази операция с педжерите също така е подсказва. Така че вторият въпрос е кой ще ски подводител на този конфликт. Така. Вторият въпрос е ако, да кажем, се състави така да след изборите правителство, има парламент и се постави въпроса пред Народното събрание, ако кара пред Народното събрание, примерно 1-ви 2026 година, България да приеме еврото, как според тебе ще гласува има такъв народ, знаеки позицията на има такъв народ, че ние сме за еврото, но не сме готови. И се отнеме, че ако първи се постави този въпрос, аз смятам, че точно да поставим на първи 2026-та, тъй като първи 2025-та няма как да стане, ние каква позиция ще вземем? Ще гласуваме за или против? А родно казвам, третия вариант е така въздържане си, което е против. Това са ми двата въпроса. Добре, първи въпрос. Израел да го е знал, никой няма да каже. Знава, не? Никога няма го каже. Но е знам. Този конфликт да се ориентира две дни. Да. Аз за този конфликт знам в момента, в който съм се научил да чета. Така че, това е конфликт. Много много. Да, 50 години. Да. Така. Конфликт е етнически. Араби, палестински араби, палестинци и евреи, които се борят за територия, което означава, че този конфликт е за земя и е свързан с етническо почистване. Най-жестокото нещо. Каква е позицията на партия? Като се знае какъв е конфликт, ние затова поддържаме решенията на ОНЕ. Две държави. Иначе няма как да стане, ще се избият. За земя и ще гонат чуждата. Това е по този въпрос. Много мога да говоря, ще задавате по-напред. За евро. За приемането. Ние сме казали много ясно и точно. А и по принцип, тук не става въпрос. Това е една смислова измама на Възраждане. Точно. Няма спор дали се приема еврото или не. Моля, искам да ви изясня защо. Но в момента, в който България е влязла в Европейския съюз и подписала договор за Европейския съюз, там се задължило да се случи три неща. Приемане на еврото е участие в Европейска отбрана, Шенген, когато сме готови. Изобщо не е наша работа, на нашата партия или на някой изобщо в парламента или на българския парламент да казва кога България е готова. Това, което верифицира, удостоверява дали България е готова, е консолидирания доклад на Европейската централна банка, който се изготвя юли месец. Тази година ни представиха и хората казаха, не сте готови. Отговор на въпроса е това, нито ще гласуваме против, нито за, нито въздържал се. Чакаме това, което е решението на органа, който има право на това. Български президент, български парламент, дори да гласува за, ако те ще кажат не са готови, няма влезе. Какво е смисъл от това гласуване? Нулев. И затова нашата позиция е много ясна. Да, но само когато получим доклада от първо Българската народна банка и второ от консолидирания доклад на еврото на Европейския съюз. Дали ще приемем еврото? То е решено. Ако не искате да го приемем, излизаме от Европейския съюз. Само, че никой не иска да загуби един пазар и да каже на 2 милиона и половина българи, че трябва да се върнат в България. Защото Възраждане е решило да излизам от Европейския съюз. И също така никой не е готов да каже на българските млади хора, че ще спрат да учат в най-реномираните университети на земята безплатно, защото Възраждане е решило да излизам от Европейския съюз. Това е ясно. Да, заповядайте. Ами, сега може би е малко по-далечен аспект, но
световната обстановка сякаш се изменя. Това, което беше Евроатлантическия съюз, той явно се раздели на две. Англосаксонската част и западноевропейската континентална част, което е Европейския съюз по същество. И от това разделяне, което стана във връзка с войната в Украйна, губеща се оказва Европа, и то е много сериозно. В икономическо отношение първо, демографски Европа също върви надолу, вкара мигранти, с които има огромен проблем, на това отгоре показва и тази джендър политика. Всичко това така оформя ни не много добри перспективи за Европа. И ние виждате ли се набутваме там, при условие, че ние дори не принадлежим към западноевропейската цивилизация. А от другата страна, там където е растежа, това е Китай. За Русия не мога да кажа къде ще тръгне, но все пак това е азиатския регион. И как виждате позицията на България при тази ситуация, защото тя може да се обърне и доста бързо? Но ти прав, и тя се обръща посредните сили в Европа. Европейски съюз не се обвърза с джендър пропагандата априори завинаги до края на света. Европейски съюз е нещо, което се променя бързо от нас, от държавите членки. От това какви ще изберат хората партии в Европейски парламент, каква ще бъде състава на Европейската комисия. Комисията е най-важна, защото дори когато става дума за Македония, тук се си казва, нали, че е Ивайло Вълчев е член на Европейския парламент, в комисия... Не, Европейската комисия води преговори. Не Европейския парламент. Няма нищо там. Европейската комисия е много важна, което означава, че Европейската комисия се формира от правителствата на държавите членки. Много моля, като гласувате, имайте предвид това. Значи, какво от правителството изберем, това води преговорите, това води политиката. И затова отговор на вашия въпрос е следния. Европейския съюз се променя, защото вътре в този съюз започват все повече и повече да печелят консервативни партии. Оттам правителствата стават консервативни, Европейския съвет се променя, защото са консервативни правителствата. Вътре в самата Европейска комисия се появяват комисари, които са предложени консервативни правителства. И в самия Европейски парламент преобладават партиите, които са свързани с консерватизма. Това е посоката. Ние сме членове, знаете, единствената парламентарна партия на европейските консерватори и реформисти. Ние сме на правилната страна на историята, защото ние ще променим това нещо, което наистина дотегна на хората. И това се вижда навсякъде. И в Франция изборите, и в Австрия, и в Словакия, и в Унгария, и в Полша. И във всичките ще го видите това. Нашата партия, нашата позиция е ясна. Предложенията да влезем в този съюз са мои. Аз съм бил на конгреса им. Ивайло Вълчев като влезе стана член. Защото такава е тенденцията. А защо е такава? Не защото ние сме си решили. А не защото, нали, ние сме така, сме си измислили, сме се завили с българския флаг, нали, там като в някаква гипка сме се появили. А защото хората виждат, че с тази джендър идеология, този либерализъм катастрофирахме като общества. Вътре в самата Европа, ние тук сме добре. Там в Европа, ако знаете за какви сблъсъци става дума между едни мигранти, които не искат изобщо да чуят за европейската култура, и те хора, които са притиснати там от закона, Великобритания, Германия, Австрия, Швеция, Италия, Франция, Испания, са поразени от тази цялата, нали, либерална стратегия или либерална философия. Защо също ние сме избрали това? Защото ние много добре виждаме, че джендър идеологията разделя обществото вътре в самото семейство, вътре в училището, вътре в между децата и родителите, вътре в структурата на нашето общество. И когато сме в такава криза, много добре заявихте и казахте, че наистина Европа е в криза, когато България е на последно място. На нас ни са ненужни обединяващи идеи, които са доказали в историята, че те могат да ни изведат като общество в кризисен момент. И това е традиционните ценности на България.
Това е традиционната култура на българското семейство. Това е нашата историческа спойка, която ни е създава и която ни е съхранила дори по времето на Османското иго. И затова ние наистина сме абсолютно наясно, че нашия път е правилен. Нека да продължа. Да, но вие подкрепяте Украина във войната с Русия. А в един момент Западна Европа ще се окаже, че трябва да се помири с Русия, защото няма откъде да вземе евтин газ, а без евтин газ няма икономика. Освен това, даже да се откаже от джендър идеологията, демографския проблем в Европа ще остане, който също ще дърпа назад икономиката. Разбира се, това почва на джендър. Така, ние подкрепяме не Украина толкова, колкото правото на една държава да не бъде нападната от друга. Пак ще го кажа за не само между нас. Защо го правим? Защото имам един съсед Турция, който с всички останали държави води война. Айде сега някой да му обори. Турция е в страшно критични отношения с Гърция. Турските войски са окупирали по същия повод Северен Кипър. Аз съм бил дипломат там, ходил съм навсякъде. Всичко знам. Тя води война в Сирия. Войските са там по същия повод. Защитаваме нашите турци там. Тя води война на страната на Азербайджан с другия съсед Армения. И айде да ми кажете, защо да не подкрепяме международния правов ред. Що? Защото някой е казал, че тук има война между кого? Между руснаци и руснаци, господин Мина. Да. И затова нашата позиция е издържана. От тази гледна точка, че ако няма международен правов ред, ние просто сме в този регион, където тези неща се случват, не се измислят. Тази държава има агресивна политика. Тя не се съобразява с много международни норми. Тя не се съобразява и много често с политиката на НАТО. Тя единственото нещо, което я спасява и не спасява нас, е това, че единствената държава, която няма проблеми с Турция и България, ние сме в Европейски съюз и те виждате, че това е единствена позорец на Запад. Защото ние ги запушим. Не разбрах каква е връзката между... Да, и сега ще ви отговоря. Европа, която нали, в момента с санкциите така нали се скарва с Русия, но искам да ви кажа, че Русия също ще иска да си подобри отношенията с Европа. Може да сте изненадани, ама е така, защото това е единственият пазар, на който продават. Пак ще се върна към цифрите, защото цифрите са трудно оборимо нещо. 180 милиарда километра газ годишно. Русия продава на Китай 25. Е, как ще го компенсираш това? Естествено, че за тях също жизненно важно да продължат и да възстановят тези договори спокойно. Това ще се случи и без нас. Така че, обясних защо подкрепяме Украина, защото единственото нещо, което ни защитава принципно е международни права. Той от устава на ОНЕ. Първата точка, тази организация е създадена, за да поддържа световния мир. Това е устава. И ние, когато някой го наруши, ние нормално, че трябва да държим този устав, точка 1, да се спазва. Иначе, лични пристрастия уважават всички. И наистина ще правим всички, но когато говорим нали, за държавна отговорна политика, мисля, че обясним детайли, даже тези неща по телевизията не съм ги обяснявам. Толкова детално. За нас, за мен лично, за нашата партия, за България като народ и като страна, тази война е огромна драма. Защото ние много добре знаем, че там воюват абсолютно брати. Това е ясно. Но сме поставени в тази обстановка и ние трябва да действаме отговорно. Заповядайте. Господин Гърдев, да ви върна в самото начало на това, което казах за ДПС. Прочитайки това, което днеска е казал Джевдет Чакъров и това, което е между редовете, той говори за предстоящи протести в смесените региони. Точно това искам да ви обърна внимание, че не дай си Боже, ако се стигне до безредици или кръвопролития,
Това вече не става въпрос за ДПС-та, даже излиза въпроса и извън границите на България в Югоизточна посока. Т.е. трябва да има една много твърда позиция на всички останали партии по този въпрос. И това лице, Пеевски, което, както каза Доган, се е взело на сериозно, трябва да бъде затеяно по някакъв начин, защото той става опасен за националната сигурност. Те го създадоха. Да, те го създадоха, но да, той не знае да ги питат нас. Не, ще, както казахте, сега да ви кажа... Негово величество Султанът каза, че в сърцето му е линията Варна Кърджали. Да, това ли беше въпрос? За проблемите и евентуално заявяване, да се готови, за реакция. Не, няма да се готови, защото няма въпрос. Тази мата, че ДПС държи етническия мир, трябва да бъде разбита. Те спекулират с това. Защото това може да е било вярно 90-те години. Но 2024 година етническия мир се държи изцяло в ръцете на българското общество. А защо не е вярно? Защото България е член на Европейския съюз и член на НАТО. А какво ни говори това? А това ни говори следното. Значи как ще го взривят? Ще създадат, както казвате, сблъсъци за какво? Да отцепат територия от България? Ами не, няма, защото е така. Те казват, че ние държим етническия мир. Аз върва по това, което те заявяват. Етническия мир, че те ще искат автономия към Турция. А кой ще го позволи в една държава, която не е член на НАТО? Аз ще ви кажа, защото те го молиха да приема Македония. Защото без нашия глас нямаше да са. Защото казаха, да, държава е пред гражданска война с албанците. А като ги приема в НАТО, НАТО има сдържащи механизми, което означава, че нито една държава, членка на НАТО, няма да признае нито една групировка, която иска да отцепва територия. Трябва да ви кажа, че под Жермон и тези хора в Каталун имаха по-големи основания, нали, да имат самостоятелно, защото са имали такава държава там. Успех. Никой не ги признае. Къде е сега? Успех. Бяга и се чуди как ще се отърве да плати 6 милиона. Защото нито една държава, членка на НАТО 30. И на Европейския съюз няма да признае нито едни сблъсъци, нито една такава групировка, партия или нещо подобно, което иска да направи промяна на границите на държава членка. И моля ви това, обяснявайте на всички, защото те спекулират с това, че ДПС, което е то, е гарант за етнически мир. Не, ние сме 2024 година. Всяка една такава проява трябва да бъде категорично осъдена и да искаме, естествено, и ще получим едно такова осъждане, осъждане от Европа и от НАТО, защото това е абсолютно недопустимо. Тяхните права са гарантирани. Никой няма право да взима да прави безредици, да троши магазини, да обръща коли, да пали кофи, само защото не е него. И ви си на избори. Спечели гласовете, а ми говори, а че ти като говориш някакъв друг език, имаш повече основание, че обиш, трошиш. Не е така, разговорно, казвам нищо, че аз. Аз мисля, че плаши от Дарбит. Това стана в Киев, но вие му открепите. А кое стана в Киев? В Киев, в 2013-2014 година стана точно това. Недоволните проевропейци трошаха и палеха. Да. Значи там може, а при нас не може. А господине, когато че ти че сме го докрепили, защото аз преди малко казаха, че това се събита в 2014 година, ние не сме били палеха. Няма как да се чули заявление нали, на нашите бабки, защото ние сме съществували. Вие ги знаете, но подкрепяте последствията от това, което стана. И, значи, подкрепата за Украина всъщност е подкрепа за ужас без край. Докато без тази подкрепа можеше да има ужасен край, той е ужасен край, пак ще бъде. Господин Горев, вижте, не може да се свързва така неща. Аз обясних защо ние подкрепяме. Аз искам да ви задам един въпрос. Може да. А кой подкрепя официално? Официалната военна операция. Буквално, коя държава подкрепя официално? Аз знам тези държави, те са две в целия свят. Коя е изразила официално своята подкрепа за... и защо са само две? Това е Беларус, Сърбия, Украйна. И Сирия. Защо? И да, тя е окупирана, защото там са руските войски на половината в Латакия. Моят въпрос е, а защо не искате само тези държави? Значи официално може да са три държави,
Но де факто никой не прави, не прави проблем на Русия да участва. И ние не правим проблем, ние не казвам, че на БРИКС. Но нали разбирате защо? Моя въпрос е гласка към отговор. Защото всички разбирате, че това е нарушаване на международни права. Израел също направи. Ами да, разбира се, сега за Израел ще говоря колко да, ти ще отговоря на всички ваши въпроси. Но затова, моля, има такъв народ, не е подкрепил метежа в Киев, 2014 година. Нас не нямаш, не ни пришивайте към това. Имаше други партии, които са БСП, които имаха външен министър, който се казваше Кристиан Вигенин, който беше първия от Европейския съюз, който отиде там. Имаха министър-председател, имаха други такива хора, които там има ясно изразена позиция. Нашата няма как да бъде, защото ние не сме били създадени. Ние подкрепяме международни правила, защото, както казах, всичките останали 198 държави от ООН го подкрепят, само две не. Това е Северна Корея и Беларус. А защо Беларус? Защото те имат единна държава. Това също малко хора го знаят. Имат бюджет. И за малко по този устав Лукашенко да стане президент и на Русия, ама те се усетиха в последния момент и малко, нали, го променихме. Това е единна държава. Това го подкрепят. Ние не сме в такава ситуация, а ние сме в ситуация, както стане 198 държава. Действията в Близкия изток не са ли нарушени на международни права? Не са права, разбира се. И аз това казах. Нашата позиция като партия е на базата на ООН. Две държави. Две. Палестинска и еврейска. Иначе всичкото резолюцията на ООН е изкуството. Говоря за днешния ден. Именно, да. Кой е агресорът там? Ама разбира се, че и двете страни са абсолютно виновни. Първото, което е, не може да правиш терористичен акт, нали, Хамас, осъдител. Второ, не може да напиеш, нали, в цяла Газа да насъжиш до дъно и същевременно да направиш Ливан. Айде тогава, нали, когато става дъно за Газа, там с Хамас. Те какво правят Ливан в момента? Нали, казват, борим се с тероризма, а на те от Ливан не са отвлекли израелските заложници. Добре, но 14-та година в източ на Украина етническото прочистване какво беше? Чакай, че мога да правя. Защо няма помощ за Ливан? Няма помощ за Ливан от Штатите, а има за Израел. А има помощи и от Европейски съюз. Защото, вижте, аз много пъти съм казал, там този конфликт, Израел-палестинския, той разделя всяка една държава. То е толкова стар. И са нагнетени толкова много неща, но помощи има. Европейски съюз помага. Нашата кандидатка за европейски комисар за малко да получи този пост по бедствията и по хуманитарната помощ. Добре, че не го получи, защото веднага влиза. Но отзад е въпрос. Хуманитарната на помощ, бедствието на хуманитарното Газа и в Украина, защото там е абсолютно също. Но ще ви кажа как го правим. Европейски съюз, той е така, и всяка една държава е така, дава вноска в организацията на ООН. И там чрез комитета за помощите, там отива директно и на себе. Какво беше ваше въпрос? Защо няма помощ за какво? За Ливан. Да, не събираме танкове за Ливан. Моля? Не събираме помощ и танкове за Ливан, както събираме за Украина. Може би ще дойде. Сега, да отговаряме. Да говорим за използвам за политика. Да отговаряме наистина. Въпрос ли просто на ваше кмета? Да, войната не е с Ливан. Че е войната. Да, но в момента там го върви. Да, да. Точно това е. И го върват гражданство. Да, там е точно така, но наистина не направим разлика между Хизбула и Ливан. Или направим. Или са едно също. Правим ли разлика или не правим? А Хизбула е терористична организация на най-свобода в Сърб. Да им дадем танкове, казвам. Ако народна земя може ли? Да, бе. Простичък въпрос. Или днес може да караме хората да гласуват.
Да дойде думите, аз като вече не знам, не може на кой поред избори, против. Все по-малко и все по-малко и ние така цял ден седим и чакаме, като чакаме и няма никой. Като ви задават, нали, този въпрос? Простия или най-сложния, не знам. И аз се сещам, какво да се направи? Това, че в България модерно, така че не се е също. Да. Съм живял доста време навън. И трябва да кажа, че там всеки има мнение. Там такова нещо. Аз не се интересувам от политиката, се едно не се интересувам от собствения си живот, къде му тият парите, то на къде ме тласка, на къде ме вкарва. Ето тези всичките въпроси. Много благодаря, нали, на вас и на вас за тези въпроси, защото трябва да кажа, вижте как вашата политика може да ви закара изведнъж и веднага там, където никой не очаква. Вътрешната ние тук, те по-бавни са процеси. Там е веднага. И наистина, ще ви кажа откровенно защо. Защото тази доктрина на Сентър Сухи в политиката от вас нищо не зависи. Това е доктрина, госпожа, нарочно. За да бъдат оставени дълго време без вашите въпроси. И на обществото въпроси. За да остават така, а че хората, които се избрали, да не се интересуват какво се случва. Много заспал се. Именно. Това е доктрина. Нарочно е. Нямаме и така. Казваме го съвсем. Аз се занимавам и с хибридни войни, с вами е докторантурата в момента и казвам, че точно така. Колкото по-малко има натиск в обществото, толкова по-добре. За външната политика. Външната политика става ясна съвсем отскоро, както се създаде ОНЕ. До тогава всички международни договори са били тайни. Правят ги правителствата и монарсите и царете. Никой не е знал кой е съюз, нали, влиза. И затова обяснението на всички тези хора, които казват не се интересуват от политика, те нямат защитна стена. Защо имате защитна стена на компютъра? Защото влизат вируси. И хората, които не се интересуват от политика, се получават така, че ни категорични измамници, казвам го нещо, което ви отнащат. Наистина им взимат гласовете и те изведнъж го виждат като нещо, което е изключително ново. А този човек напусна ИТН. Факт. А този човек напусна и ПП. Факт. И на този човек, примерно, тези неща, които ви казвам в момента, някой ще му повярва, ами тя напусна и тъна. Факт. Ами тя напусна и другата партия. Факт. Ами тя напусна преди това и СДС. Факт. Тя влезла сега в четвърта партия. Факт. За и понеже хората не се интересуват от политика, изведнъж тези лица се появяват като нещо, изключително много. Не е много. На старото света. И затова ето е защитната стена, която всеки си слага в компютъра. Интересувайте се, поне малко, поне толкова, имайте позиция. Няма значение каква, но това ви защитават измамниците, бе хора. Просто ви защитават някакви, които идват и казват, аз ще ви кажа нещо, но ти си го казал тук, но си го казал там и оттам сте изгонили или си тръгнал от тук. Ето за това трябва да се интересува. Господин Гърбич, аз смятам, че основната причина, като хората не се интересуват от политика, е дефицит на водачи. Дефицит на умни, кадърни и жертвоготовни хора. Господин, ще ви отговоря, че ви знам. Ма не само българ. Значи да кажа ви имена на хора, президенти на Съединените щати, на Франция, на Украина, нали. Това каквото се случва, като погледнете извън нас и като видите, то навсякъде е така. Да. То навсякъде е така. Навсякъде е шарлатания, да. Да. Вие като специалист говорите за Близки изток и за Украина и не споменавате, че всъщност това е военно-промишленият комплекс. Всичкото това нещо го прави това. Никакви други идеи там и шашмалови. На всички въпроси. Уния, дето правят пушките, трябва да имат работа. Искам да кажа, че много падна нивото на хората, които се занимават с политика. Ще ви кажа защо. Много простичко. Ама никой не иска, с него се занимават медиите. Никой не иска живота му да бъде на показ. Никой не иска срещу него да правят, нали, интриги, пълни лъжи, откровени. За мен е писано такива неща, които са откровени лъжи. Ама никой не иска. Но всеки един, нали, казва, ето заради това. Защото навлязохме в една епоха, където всичко е видно. А защо навсякъде се свали нивото? Защото само преди 40-30 години не беше така.
Тогава политиците влизаха в едни партии, започнаха да се развиват от тази партия, дори в Великобритания, в Съединените щати, Гърция, познавам ли тази страна много добре. Те и така израстват, нали, в тази партия, той е професионален политик, нали, в един момент стига до определено ниво. Само че като дойде телевизията и 90-те години, като направиха първият дебат по телевизията BBC, и всеки разбра, че може да пробута едно добре дресирано политическо животно, и той да стане лидер. И ти трябва да се развиваш по партията, минаваш по структурна звена, да отиваш да се биеш, нали, с тези опоненти в Манчестър или в доковете, нали, на пристанището, а ти си с костюм и дали ще отседеш. И ето заради това, защото в един момент медиите дадоха възможност наистина да се правят такива блиц проекти. Величие такова нещо. Те не се появяват никъде, бях само в YouTube. И нивото рязко спадна, но в края на краищата ние за това сме се появили. Защото това, което беше допреди, на нас ни харесва, на нашите симпатизатели ни харесва. Заповядайте, господин. Аз мисля, че нивото на политиката падна, защото няма критерии там. Не може да отидеш да кандидатстваш за работа, да искат английски, да искат свидетелство за съдимост, да искат диплома, да искат коли не, а да станеш депутат или политик, не ти искат нищо. Правилно, абсолютно сте прави. То критерии да става обществото, тъй като където ни има модерен център, защото политика, те стават се явно. За нас е много важно да има висока избирателна активност сега. Защото наистина това, което на нас, сега ще ви кажа, ние сме имали възходи и патенти. И после пак ние сега сме на възход. Защото се оказа, че нашите идеи са правилни, защото хората видяха, че не сме шарлатани, защото се казаха за нас, после гласуваха пак за нас и ще продължават, виждам, че ръстът се увеличава, което означава, че ние имаме твърдо ядро. И за нас е важно да няма и такива еднодневки. Да ги избягаме. Изправи се вътре вън, изправи се, ние идваме. Български възход, величие, е такива. Има смисъл. Да, има смисъл. Защото има смисъл. В края на се оказва, че те нямат твърдо ядро, че тяхните идеи са просто за изборите, а че това, което казват, не го правят. А България има нужда от такива партии и от такива, нали, личности, които наистина, както казахте, вие най-големия критерий е какво се обещава, какво се направи. И дали си мога. Господин Гърдаш, искам още нещо да ви попитам. Заповядайте, госпожо, съм ви чул. До сега много се радвам. Днес ще подрехте темата за новото партии. Няма ли начин да се ограничат? То наистина да стават безкрайни. Нашето предложение е такова. За промяна на политическата система. И даже имахме референдум. И ние пак вечните визионери. И още с създаването си, първи път, като влязохме, бях тогава също депутат, за много време нашето предложение за промяна на изборната система. И за мажоритарни избори в това това, не в един. Едно за 40 партии. Не заповядайте, господин. Какви стъпки трябва да се предприемат, за да се подобри живота на България, на българина? Сега ще ви кажа пак, може да ви изненадам нещо. Аз изпомням, че когато влизахме в Европейския съюз, ние бяхме вкарани заедно с пакет с Румъния. И румънците бяха много по-зле от нас. И тогава си спомням като държава, защото бях дипломат в нашето министерство, как ние искахме да ги откъснем. Защото ни бави. И защото ни пречи. Това става сега в момента, дами и господа, да виждате, благодаря за въпроса, госпожо. Това, че сте активна. Ами сега се оказва, че румънците сте преди нас. Много. Не, всички са преди нас. Така, съжалявайте. Как се получи тази разлика? Нищо не се случи в Румъния. Тяхното население не се увеличи двойно. Не откриха злато, нито тяхната територия се разшири двойно. Единственото нещо, което се случи, не, че дойде една главна прокурорша, Лаура Кьовиши, и набута два министерски състава в затвора, може да се направи правителство. Разбирате? Чисто просто, което се случи, е това, значи бяха въведени законите в изпълнение. И тази държава рязко тръгна нагоре.
Да, точно така. И затова ние, всеки един от нас се ангажира с тази политическа кауза, да сме съсредените на прожекторите, да четем лъжливи статии за нас, да ни плюят и така нататък, защото ние сме партия на протеста, малко ще забравят, когато ние излязохме. Тогава, когато българския народ излезе по площадите. И на нас ни казва просто също не писна. И ние точно това искаме. Искаме отново да се въведат законите, да бъдат карани виновниците за своя на мен интересува от ГЛЕ ДПС, може от ГЛЕ. А от ГЕРБ също. Има много. Трябва да открият нови затвори. Да. И това е начинът. Нали, не говори с мислици, че ще тук ще се появат някакви, не знам. Не, виждам една страна, която беше след нас, виждам как за това време станат и нас и виждам, що го направих. Направих просто, защото ограничиха корупцията. На мен ми е дава много прост, в едно изречение, отговор на въпрос, какво е корупция? Да те накара да не спазваш закона. Това е корупция. Срещу облагане обаче. Срещу облагане обаче го заобикараме. Всичкото е това, дали пари, подаръци, дали картина, дали работа, дали нещо подобно. Аз не искам, като съм нарушил, съм превишил с 50 км и да приложа закона. Аз не корумпирам. Аз не искам да се ява право на конкурс, искам да го взема, въпреки че фирмата ми е от 10 човека, но искам, както Тошко Рубанов каза, за тези, които са нагласили в Маришкия басейн, да взема 230 милиона. И за това правя така, че не се спазва закона. Най-простото изречение е това. И от тук, като върнем обратно, с обратен инженер, как се бори корупцията? Като се спазва закона. Ето това вече. Заповядайте. Аз също да питам поред споменаване за Лаура Кьопши. Какъв е механизъм, по който може да дойде такъв човек, за да си, как да кажа, да се изпълни правата, защото винаги тук, когато пристигат главни прокурори, те са политически лица, назначени там, за да покриват, замазват, мащинации. Да. Какъв е механизъм, по който може да дойде човек, който не е политически? Това е само един. Който може да се свърши работа. Активна гражданска позиция. Е такива. Промяна. Да, и активно партии, които не са съгласни с това. Те да получават повече гласове. Това е начин. Иначе те, вижте, това, което беше сега лъсна, това беше, че те се били за ГЕРБ и ДПС. Това всеки го знае, още на времето преди колко години, когато те е Бойко Борисов в Лондон и бяха. Тръгвате ли? О, колко ще ми липсвате за това. Ще се виждаме, живи и здрави, да се следим се. Няма проблем. Заповядайте. Да кажа само. Виждане, госпожо, благодаря, че бяхте с нас. Да довърши, че на времето преди колко години беше Бойко Борисов в Лондон, беше Борисов в Лондон. Тогава казаха, вие се помните. Помните това. От тогава се знае, че са така. Нещата не са толкова лесни, както за сега. Тръгвате ли? Благодаря, госпожо, че отдалявам се време и подкрепа. Така че сега е по-трудно. Именно, защото се появихме ние и други, нали, такива. Надявам се, нали, да имаме по-голям резултат на тези избори, но ние доказваме, че тяхното намерение не минава. Още един въпрос. Как може да пробие монопола на ГЕРБ, при положение, че те държат повече от 50% от общините, които знаем, че всички години се допускат? Като не се допускат до управление. Да. Като гласовете им намаляват, като не могат да формират правителство без нас, като знаете, че трябва да управляват с коалиция с нас и вече няма как да стане както преди, това е начин. Като все по-малко хора гласуват за тях. А те ще гласуват за нас, защото, нали, смисъл, не за тях, а за други партии, само единствено, ако сме честно говорили. И ако наистина не ги лъжат. Това е пъти. Партии, които наистина не лъжат. Които не се занимават с корупция, не се занимават с купуване на гласове, няма картели в горското стопанство, в енергетиката, в всичките останали такива. Нали, слаб сектор и строителство и така нататък. Само това е начин. Виждаме, че това се случва. Той не може вече седми избори да направи правителство. Мисля, че избори. Къде си отива? Не го казвате. Моля ви, аз първи път съм при вас. Отговорно всички вас и във ваши въпроси. Това беше обещане. Заповядайте. Кажете. Аз друго искам да попитам. Защо от другите европейски държави, като продукция от ДЕКА, стига до 2-3 хиляди евро, а при нас е 300 лева. Като визирам, примерно, произвеждат се продукти тук, които на декар им се плаща себестойността като зърно, е 300 лева на декар.
то даже не и на декар, то на 3 декара, като посоваме на тон и така, както и да е. А пък в другите държави се лансират продукти, които са с висока себестойност. И искам още нещо да вметна, след като зърното, зърнопроизводителите получават на декар, колкото и овощарите. Защо? Колко? Ми, примерно 100 лева да кажем. Не, 12 лева. Кое? 12 лева. Кое ще получава? 12 лева. Като субсидия? Защото сме седма кампания. Така ли? И всичките тези неща са ми. Защо го знам? Това са без... Вижте, да, кажете го. Защо така е официално пример. Защото той получава 12, а знаете ли колко получава за дома? 0,6. Колко получава за какво? За домати. За домати. В България на първо място в производство на домати не е казано, защото да. Няма Франция, няма Испания, няма Италия, държави с много по-голяма територия. И ние в момента внасяме домати от 3000 км. А знаете ли защо 80% от домати са от 3000? Защото ги внасяме внос от Холандия, от Антверпен, от пристанищата. А и оттам, нали, тая разлика, но това говоря само с цифри, защото фактите са много трудно уволимо нещо. Беше променен изобщо спектър на българското земеделие. Беше прехвърлена огромна дотация към зърнопроизводителите. И тук е отговор на вашия въпрос, защото зърното е борсова стока. Може да бъде съхранявано в силози 2 години. И съобразно цената, като при петрола и при газа, ти си правиш на сметка кога ще продадеш, кога ще купиш. 80% от търговците на зърно на земята, те дори не са производители. Те са една американска компания, която държи само складови бази. Ето заради това българските зърнопроизводители получиха толкова големи дотации, защото тази продукция е борсова стока и си играеш нали с нея, както между другото, да, на борсата. А тези традиционни за нас земеделие, зеленчук производство, овощарство и така нататък бяха занемалени, защото там продукцията стои нали, не 2 години, а 2 дена. И заради това нали, се получи този дисбаланс, което ние смятаме, че трябва да бъде променено, както правят поляците. Еми защо го правят? Защото там зърно няма. Иначе ако бяха на тези ширини, също ще да се случи на тях. Само че тъй като там е студено, и освен е, че митва не игръща, така друго няма. Но в края на краищата ние това като партия категорично в следващия бюджет, който започва да се обсъжда от до година, ние този въпрос ще го поставим. Други въпроси, прощайте, че имахте ли още? Не, относно, ще да попитам, относно тези европейски програми, които ни се предоставят, много хора ги е страх въобще да кандидатстват по тях, тъй като държавата ги рекетира и просто ги съсипва. И държавата беше ГЕРБ. И после и защо имаме... И ние да проверим и тази държава да си я върнем. Защо това имаме 50% успеваемост от европейските пари? Защото хората просто ги е страх, защото трябва да връщат. Има ли някакъв механизъм, примерно да се направи, да. Като... Да, добре. Електронно правителство. Всеки един да кандидатства и да бъде ясно кой го е спрял. Да бъде абсолютно открита процедурата на всички сайтове, всички министерства и отговорен човек, който... Аз, примерно, с нашите експерти нали съм предложил нещо, което директно ви казвам, го видях в Белгия, вие имате един техен закон, който е прият последствие. Той е закон от 1840-1850. Който този закон е приложен в Франция и в Германия, е така, доста европейски държави. Знаете ли какво казва? Добри практики нещо да вземем. Знаете какво казва закон? Много е простичък. За всеки акт държавен, отговорност носи не министерството, а конкретно служител с неговото име, който го направи. Може да си се уволнил, може да си се пенсионирал, гонете до край точно ти защо си допуснал корупция. И затова няма корупция, значи те са нещо по-бели и български. Просто там индивидуално всеки един се наблюдава и се вижда кой е спрял тази поръчка, що е прехвърлил към някаква друга.
фирма, защо обикновеният човек не може да кандидатства при равни условия. И той като знае, че това ще бъде дори след като напусне, нали, и отиде нещо се смени, нали, него ще го търсят лично, ето за това, нали, се случва. Когато има, вие ме питахте как да стане. Когато има открита процедура, като се знае кой е записва и кой стои за това нещо, и като се установи, да, точно така, нарушение, нали, да се преследва конкретната личност, а не позицията, директор, дирекция, отдел или комисия. И нали знаете как веднага ще се промени? Ще стане по същия начин, както и движението по пътищата. Същия той, който в България не спазва абсолютно нищо, като отиде в Германия, не смее да си помисли. Защото, не знам дали знаете, там всеки един водач, който види ето такова нарушение на пътя, се обажда на пътната полиция, става свидетел и получава 20% от глобата. Тук ще има хора, които само това ще работят. Ставка на глобата започва от 200 евро. 20 евро на ден само от един такъв. Има как да стане с видеорегистратори. Да, ето, много правилно. България, защо не се приема? Видеорегистратори, държавни, които на всяка кола се поставят. Видеорегистратори, така. Колегата не се знае. Видеорегистраторите специално се приемат като доказателство и как ги използват. Не виждам там пречка. Да, да, въпросът е да се задължат във всяка кола да има. Е, това вече и до финансови са възможност. Защо? Да, бе, са и това трябва плащаме. Ще плащаш, както плащаш, да? За мен гражданска е напълно достатъчно да се приеме решение, което в момента се движи. Това е вече в пътното намерение. Камерите, които са на Столична община и общинските, да може да се използват и да се ползват и обратно. И да се има доказателства на стойност. Да. Защото помните, когато първоначално се въведаха, как веднага спряха да се минава на жълто-червено и тем подобно, и после като разбраха, че камерите не работят, веднага тръгнаха да си караме по стария начин. Да. Така че за мен това е абсолютно достатъчно, ако си инвестират и една част средства и се закупват и нови камери, за мен не е нужно и видеорегистратор. Друг е въпрос, че трябва да се тръгне в насока за събираността на глобите, където за мен там вече имат много голяма нарежда любима и законодателството не е толкова, колкото Министерството на вътрешните работи. Защото глоби се налагат, но не се събират. Друго питане. Навсякъде, където спират тирове, има кофи за буклук и всичко е така в камари буклук. В смисъл, отива кат там, вижда ги, че е пълно с буклук, 4 тира са спряли турски, румънски, украински, какви ще да са, и им казва, докато не изчистите тук буклука, който сте нахвърлили, защото явно стоите тук от ДАИ и от не знам за какви там институции, няма да мръднете от тук. И те почват да си чистят, и после спират, и почват да се следят, кой ги гледат. Иначе как ще стане? Как няма много отношение към проверката на тирове? А друго е да има полицай, друго е да има и да. Автомобилна инспекция, нали? За това го не. Автомобилната инспекция си едно, трябва да има и полицай. Но знаете ли, че в Германия всеки един сантиметр на магистралите се наблюдава? С видеорегистраторите също ще така, във всяка кола. Камерите, и те средства, които са доказали, значи там, то не са само германски германи, ами турци, всяки, не всеки, който е ходил. Що става такъв послушен? Защото гледа, се виждаш от око. Ето по решението. И ние между другото може да го изпълним. Но това може да става и всеки по-бължен. Пуска само видеото еди, къде си с номер на автомобила и он не получава визитката и всичко свърши. Не само това, това може да се свърши с граничен контрол, когато тръгне да напуска това на место, да го спрат на граница. Да. Има варианти, нали, по които... Излиза му номера, това нарушило. Къде отиваш? Я дай. Другия път няма го направи. Точно така. Сигурно знам това нещо, което се наложи. Всъщност една от най-добрите превенции на такива прояви и на агресия, и на тероризъм всъщност е видеонаблюдението, защото там анонимността изчезва. В момента, в който знае, че той ще бъде разпознан, а между прочим в Съединените щати, виждал съм го с очите си, като съм имаш един период често ходи по работа, как един момчета ги спряха, бяха с свичери и с шапки, полицията ги спря и ги накара с това. Защото каза, посочи на табелата, тук си на обществено място, нямаш право да се криеш лицето. И аз това като видях и виждаш нали как
Има решение. Това наистина, ние сме категорично за... като бях кандидат за кмет тук в район Изгрев и точно това не беше основната наше предложение. Фактически изграждане на така наречената интелигентна транспортна система, която наблюдава абсолютно всяко средство. Това го има навсякъде, дори румънците го направи. Защото това автоматично управлява, следи за, както колегата каза, има възможност за нарушения, за превенция, директно да му дойде фиша, нали, глобата, ма без също се занимава, нали, с точно така. И като му вземат директно от заплатата. Като му бърхна, да. Може ли един въпрос така? Да, бе. Ти спочните ли още по обвете им? Да, въобще. Кой според теб може да спре войната в Украина? Доналд Тръмп или Камал Харес? Респективно... Откровенно ли да ви кажа? Още един въпрос към този. Кой може да спре, кой може да спре войната в Израел? Доналд Тръмп или Камал Харес? Това е. Войната в Украина... Ще ви кажа, че се приема. Тя не е спряла. Де факто. Да, но в момента не го правят. Защото всеки един иска да се окичи с този огромен метал. Не го обявяват, не го обявяват. Защото Байден няма как, нали, да бъде окичен, защото човека, нали, се оттегнат от права. Да. И затова се чакат изборите средища, за да може всеки един да стартира, независимо кой, своя мандат с една голяма табела миротворец. А защо е спрял? Нещото на мен така не се иска, или на Съединените щати, или на Украина, или на Русия, или нещо подобно. Спрял поради една проста причина. Всяка тая война се движи в посока, която никой не очакваше. Да. Аз съм абсолютно убеден, че Путин в момента, това, което вижда, е последното нещо, което очаква. Какво вижда? Вижда на третата година от войната, боевете да се водят не по улиците на Киев, а в Курск. Да. По същия начин, на руска територия. По същия начин, между другото, и украинците, нали, там, Зеленски, защото не всички украинци правят, нали, поддържат, но и те виждат, че всъщност те никога не са очаквали, че са толкова стотици хиляди жертви. Да. И те никога не се представили, че тази една ужасна, нали, кръвопролитна война, най-голямата от Втората световна война по жертви в Европа. И тази война се стигна от това положение, защото чисто и просто, както споменах, всяка една война се случи по начин, който никой не очаква. Никой не очакваше, а че тези оръжия, на които всички разчитаха за победа и за пробив, една война се води с оръжие за пробив. Ще обясня на данни. Победата се получава само когато настъпваш. Нали, като се образняваш, нямаш победа. Всеки един се готви да има армия, която се побеждава, значи да настъпва. И едно време, когато имам само пехотинци, се измисли бойната колесница. Ето, боже, само че правят една стена и колесницата е оттам. След което качват хората на коне, ето е конницата. От момента, който древния Рим до прабори Втората световна война, всичко, което има войници на коне, е печерно, защото има проблем. Само че Първата световна война откриват картечниците. Всички те, които са на конете, нали, падат в откосите. Това влизат в окопите. Там става позиционна война, нямаш оръжие за пробив, става точно една така. После обаче измислят танка, който минава през тези окопи, прави Втората световна война, която това им дава победа. Сега в момента тези всичките танкове, самолети, хеликоптери не играят никакво значение, защото се появиха дроновете. И затова тази война ще спре. Тя е спряла поради това, че технологично нямаш с какво да настъпваш. И не се опитха, нали, южното настъпление, където беше на Украина. Знаете ли колко настъпиха? 16 км. Значи от тук до Александър Невски. За целия фронт. 880 км. Сега тези настъпват, не могат да минат 3 години линията на Порошенко. Защото и двете страни войната ще спре, защото това е стигнах на едно технологично ниво, където няма оръжие за пробив. А кой ще се окичи вече? Да. Е въпрос на политическо решение. Да. В Израел? Както ви казах, тази война в Израел... Не, този конфликт в момента, тази главна операция. Тази война в Израел в момента, в който аз се осъзнавам. Но за съжаление, докато не се създадат две държави, с това не започнах, няма да има. Да ви кажа, защо не искат да има две държави,
ако имате въпрос, ще ви кажа, както и да е, решението на палестино-израелския конфликт, който 48 година е само създаването на две държави. Защото всичко останало е свързано с това да гонят палестинците, а те хората да отвръщат към това с тероризъм, естествено, защото те, за тях това също е тероризъм. Ние аз съм живял 5 години в Сирия. Баща ми беше там. Така че много добре ги знам. И съм ги виждал. Тези хора, които се сгонят от първите войни, те живеят в лагери в Сирия, в Ливан, в Йордания, в Египет. И знаете ли какво ми казва? Господине, аз съм роден в лагер. Баща ми е роден в лагер. Дядо ми отиде в лагер. Никога в живота си не съм имал, аз съм чужда държава. Да. Никога в живота си не съм имал право да кандидатствам за работа. Живея по чужди закони, от чужда полиция, от чужди парламенти. Нямам право на земя. Ти разбираш ли за какво става? Нали, един изгонен народ, който трето поколение, вече четвърто, нали, те нямат държава. Защо са се били нашите възрожденци? Защо имаме държава? Защото се живява по чужда религия, в чужди закони, в чужди, нали, правила. И затова, докато не се създаде две държави, където тези хора поведе на търче земя, която те да се определят законите, те да имат право да кандидатстват за държавна служба, те да имат право на един равноправно нещо такова, което да си е тяхно, те няма да спи. И аз, нали, ги напълно ги разбирам. И затова е нашата позиция. Две държави, някакви се опитваха там глупави въпроси, ще признавали Палестина, да, мисля, не знам, 88